Хей, криптоловци! Днес ще разгледаме OSAC Coin, меме койнът, който може да направи 1000 пъти печалба. Дали това е следващият криптохит? Нека разберем. През последните години видяхме как меме койни превръщат малки суми в огромни богатства. OSAC Coin показва сходни сигнали, ниска пазарна капитализация, нарастваща общност и сериозен трейдинг интерес. Какво прави OSAC Coin толкова специален? Растяща общност, хората говорят за него, а обемът на търговия се увеличава. Ниска пазарна капитализация все още е в ранен етап, което означава потенциал за огромни печалби. Добра токеномика, ограничено предлагане и висока волатилност. Погледнете обема на търговия и ценовото движение. OSAC Coin се намира в ключова фаза на натрупване, перфектният момент преди да избухне анализ на графиката. Цената на OSAC Coin вече показва признаци на живот, резки скокове, последвани от корекции. Това е класически модел на бичи тренд преди потенциален голям ръст. Как да хванете OSAC Coin на време и следете обема? Високата активност често предшества големите движения. Гледайте DEX екрани, ниската ликвидност може бързо да се превърне в експлозия нагоре. Ако видите, че трейдерите започват да се насочват към OSAC, не чакайте последния момент. Важно, меме койните са изключително рискови. Това не е финансов съвет, а просто информация за потенциални възможности. Винаги правете свое проучване. Ще бъде ли OSAC Coin следващият 1000 хит? Споделете вашето мнение в коментарите и ако искате още такива анализи, харесайте, абонирайте се и следете Pump Snipes.